Здравейте, добре дошли в Аз програмирам и днес ще ви науча как да направите меню на ваша батч програма. Сега ще ви покажа една батч програма, която използва меню за основа и това е моята програма Yu-Gi-Oh! Database. Сега, всъщност това е много лесно се създава. Ако сте играли играта Yu-Gi-Oh! Всъщност тя има много карти. И да кажем, че ние не знаем някоя карта, знаем само името и искаме да я разгледаме. Сега пишем Dark Magician. И ето, че ни излиза информация за нея. Dark Magician Spellcaster Normal, The Ultimate Wizard in terms of attack and defense, Dark, атака 2500, защита 2100. Сега, както знаете, обаче програмите не може да добавяме снимки, което е малко тъпо, но какво може да очаквате повече от една Simple програма, която просто изпълнява команди. Сега тук имаме още две неща, които съм направила в програмата. Това е командата Help. Когато натиснем Help, can find a card, maybe it's not added yet, or you typed its name wrong, include everything. И втората Options. Сега това не провежда никакви истински опции, ами още информация created by Daniel Petrov, help me, write me, elseball@gmail.com. Сега, всъщност, може би се питате, място къде да знам как се използва тази програма. Ако сте забелязали, това меню отпред, не може да натискаме върху него, но тук има инструкции. Как да го използваме, напишете името на някоя на специфична карта, напишете Help или опции за Help и информация. Сега, както казах, това може да бъде полезно, но може да бъде още по-полезно, ако не само дисплейва меседжи, ами и отваря програми, затваря, трие и така нататък, както вие се определите. Сега ето тук съм създал една програма, която е с меню. Значи, какви са нашите... каква е програмата за ето това нещо тук? Ако отворим нашата Yu-Gi-Oh! Database, може да видим ето това card name, което е пред менюто, в което пишем. Сега, това е нещо, което излиза от card name, от това set P answer option. Тоест, пред option да напишем нещо. Сега пауза. Трябва да бъде в брекети. Това е менюто, което пред него поставяме echo с обикновената echo off отпред. Сега, нека, за да направим това функциониращо, защото ако пробваме ето файл save и отворим on меню, просто ще има option, ще напишем нещо, например open file saver и то просто ще се затвори, защото не сме задали такава команда. Сега, за да зададем команда, ще ни трябва ето това тук. If ans е равно на еди какво си, отиди еди къде си. Сега, ако отговорът е 1, то ще отиде в подраздел А. Сега, ако нямаше тия подраздели, също нямаше да работи програмата, както и ако имаше подразделия, нямаше това, също нямаше да работи. Сега, go to A. Go е програма, команда, която ни завежда до специфично място. Аз съм избрал този раздел, който раздел се означава с двоеточие отпред раздела. Сега, Notepad Exit. Всъщност сме задали командите. Ако отворим програмата и напишем 1, всъщност тя ще ни отвори Notepad. Както видяхте, това нещо може да бъде много лесно да се направи и много същински яко. Ето, да напишем направи паница. Също това не може да се използва не само Notepad, ами и с други програми. Сега съжалявам, че съм написал тук калкулатор. Пишем Notepad.
И така, сега, освен един подраздел, може да добавяме много подраздели. Да кажем, if answer is 2, go to, да кажем, нов подраздел, който сега ще създадем. Ето. If answer 1, go to A, ние ще променим това на answer 2, go to B. Сега, първо ще създадем подраздела, който ще бъде, ето, означаваме подраздел, пишем you are on option B. 2. Press anything to exit. И после пишем pause и exit. Сега, тук ще добавим това. Echo плюсче exit 2 плюсче. Сега ще сейвнем и ще отворим програмата. Notepad 1, Exit 2. Ще натиснем Option 1 първо. Тогава автоматично ще се изключи програмата. Press any key to continue. И ако напишем опция 2, Press any key to continue. Както виждате, обикновени команди, всъщност просто обикновени неща, като например ако не добавим echo, няма да работи. Сега препоръчвам ви тук да добавите 0, ако правите абсолютно същата програма. И Save. Option 2. Press any key to continue. You're on B. On Option B2. Press anything to exit. Вие сте на опция B, опция 2. Натиснете нещо и излезете. Както видяхте, това е изключително лесно и изключително полезно. Освен това, вие може да добавите и други неща, като например може да добавите за отиване на уебсайтове, може да направите да се изключи компютър, да отворят файлове, да триете или какво ли не още. Баш файл е до някъде безграничен. Така, благодаря, че ме гледахте и останете с другите клипчета на Аз програмирам. Ако не разбрахте нещо или си нямате понятие за програмите, които използвам, ще ви препоръчам да изгледате моят Basics видео на batch файловете. То ще бъде в description или просто ако отидете в каналните ми клипчета, първото клипче. Благодаря, че ме гледахте и довиждане.